Добър ден, уважаеми зрители! Наживо сме. Така, чакаме апдейти тук на Apex, да стане готов. Към финала е. Поиграем малко от играта. Съм много трагичен на нея, но пък не пречи да. Да се мъчим и ние да цъкаме. Така. Играта е готова за старт. И я пущаме. Подказ. Тя да я направим на дисплея. Apex Legends. Предупреждавам, че съм слабичък на нея, но пък играта не е лоша. Разцъкване. Принципа се кефа на една от двете мацки. Малък левел съм, още нищо не съм отключил, тъй като съм играл и 2-5-3 5 лева. И така че да си ми сървърче. Да, знам, кеф мамацките в тази игра. Тази и другата. Намерени мачле. Нещо по-различно днеска. I'm not afraid. I'll never be. Lock and load, rinse, repeat. It's that simple. Come on, we got work to do. Introducing your champion. This might be a good place to land. Get ready, moving up. Taking damage.
first blood. Traps. I'm getting hit over here. Why jumping? Оружие не мога намеря тук. Rings far, ladies. Oscar Mike. Бля, какво неща се върта в кръг. Тук има някакви. То хубаво, ама... Нямаме ново оръжие с фест. И то едно няма. Не, то е лутвано. Май, то къде ни пусна, бати бота на лутвана. Might be something good this way. Here's my grenade. Get some shots. I've been down. Пускаме от някакви си бати малумниците ни пускат на някакви бати олигофренските места, то няма едно оръжие. Едно оръжие няма. Ти бавно развиващия малумник. Мина, обира ми оръжията, чудо е. Крал умира и аз трябва да ги дигам, знаеш кога ще ви дигам. Ебо, трепките видео. Това ма дразни в тая игра. А оптимизирайте си игрите да има оръжие, викам. Поне да мога да отвърна на огъня, като ме убие, отбие. Аз не че съм добър, ма поне да мога го стрелям. А той ме стреля, ме прибива от бой, аз нищо не мога. Бах ти скапвам тая игра, заклевам се. Вика, че в ринга нямало достатъчно оръжие. Я ги виж па и тия тук. Само с бомби да ги стреляме. Get ready. Today is not gonna be easy. If you can't keep up, you're straight out of luck. Gift us today. Connect the brutal support of Billy. This is your champion. Отбори. Ми продължавам да си мисля, че не ми харесва.
уникални отбори. Какво да игра, братле? Те ме пускат на някакви федерации мачта, дори има не биде. Мамино бълец, те взимат оръжията, аз не мога да докопам до оръжия и ме убиват. Смърдала, вид за няма пигна. Това се стрелка, майка ти теба, бъде. Гледай, тръпляк. Окей. Ай, търво. Кома влачат за брат, какво ги може да отиваме? Това е много играда, помимо. Господ здраве да ви да. Кода ма влачи, те умират веднага след мене, бе, човек. 15-ти на кво? На Уял. Пускал ни на такива места, дет нема ние много оръжие, викат оптимизирала играта. Кого са оптимизирали, то не може да си намеря оръжие половин час, да па викат за ринга. Ринга поне си намирам веднага, поне някакви пистолетчи имам. Да кажем, ако ме нападнат, мога да стрелна с нещо. Тук е с юмруци и с чеки и ги бия. И той ми прави фаталити, не знам си ки... Спермински истории, не знам. О, първи съм. Дай, взема мацката с кръвта. This is gonna be a good fight. Tap, rack and clear. I'm ready. This is your champion. You have been around with me. Аз кога станем шампиони, кога първи на Аре бе, дай къде ще такова. Let's touch down here. Better lies below. Добре, че аз задал къде я паднем, че той това не може да се сети мига. Боже, да не повярваш. Attention. First blood. The battle happens quick. Be ready. И сега няма па да има хора да се стреляме. Кажи лечици. Don't worry, I've got a squad mate's banner.
Oscar Mike. I'm spotted. Ах, бе, деба, тъпите ти оръжия. Те са на 50 000 кръвни. Уръдниш, бе, деба, майка. Добре. Това не ми отключва нищо, разбери. 15 000 левели трябва направим. Че да ми отключи нещо. Поне сега се стрелях. Доволен съм. Доволен съм. Има включване. Как да ги дигна, като са 1500 човека? Исках да убия поне двама, за да мога да дигна единия. Big things are coming for us. Lock and load, rinse, repeat. It's that simple. You're not gonna know what hit him. I don't think we lock. Dabe, dabe, su ma pukani. За какво съм? Ай, да няма нужда, за какво съм? Да си приказвам, може с него. Да си лапна на нещо. Чапа да ме влачи, за какво съм? Hey, stay on me. I'm the jump master. Това тябното място ни избра. Аре бе, избери някъде да кацнем, бе. Дай на банката. Дай на банки, тук да помним. И те попаднаха на банки, добре. О, Марс, аз съм пускал. О, скиле. Какъв съм прост. Как друго да направя. Прост на бурги. Attention. There is a new kill leader. Hey, we got ourselves a new kill leader. Contact with hostile. Аре бе, цоцо.
target spotted. Enemy spotted. Attention. There is a new kill leader. In a minute. Яку няли кръва. Got a heal. Taking a knee. Not too far. We should help John if you need it. Recharging my shields. Баня, от ли бандани тук? Бани ти няма бандан за нищо. 3-0, ring close. Копче. О, ето го. Taking a knee. Catching up. Ring's close. Care package being delivered. Care package touching down. They usually carry rare platforms. Че направихме, това не мога да бъде. Май, ма не май, аз си го направих. Но ми изписа. Чай си дебила какво е. Чага, кажи какво търсиш, бе? Ай, че то нашия замина на майната.
Round two. Beginning ring countdown. New kill leader. Watch your six. Attention. The kill leader has been eliminated. Contact with Alpha. One sec. Knockdown shield here. Level two. Добра игра. Направо съм доволен. Let's displace here. Enemy spotted. Бле, как на мен не ми смята лобитата, а как не ми смята киловете, бе. Дева тъпата ти игра селска. Thank you.
Защото това са водила асистенция, да е ба идиотщин. Слабичък съм наистина. Обаче, защо асистенците не ги водят за убийство, нали? Той го е кнокнал, аз съм го да убил. Не знае, ама... Както е така. Няма проблем. Introducing your champion. Maybe this time I'll open both eyes. Let's land here. First blood. FNGs always go first. Go. The death picture on the scene of Bowen just stayed. Round one. Here. Beginning. Level one. Ring's not close. Hustle up. О, аз съм го убил, бе. Ха! Запа ми го дава, че съм го убил. 7 дни съм вкарал, съм го убил. Глупости. Трябва да имаме тия сините ралки.
Аз нямам, защото съм бот. Затова нямам. Time for the big leagues. I've seen it all. Nothing surprises me. This is gonna be a good fight. Тъп, че не може да се избира, че ни също герои. No way, о, аз съм Jump Master. Добре. Падаме на... Got a good feeling about this area. Get ready, moving up. Тези ги обрали. Attention. First blood. FNG's always go first. Ударих ли му две топалки, да си знае. Round 1. Beginning ring countdown. Good work. We're inside the next ring. Е, тук се го лутнали, да е. Е, има нещо пиштовче за мене. Някакво пиштовче се радвам. Патрони, бати букулка за Клеанс. Бати счупените оръжия за Клеанс. Бати букулците. Вие искахте там да паднем, аз нямам никакъв проблем. Бати счупените оръжия. Трябва да бие много малко демидж това, не е, майка. Днес малко си мина аз на CS, че направо ми са рейве, колко съм трагичен. Игра по малко, че се нервирам, толкова съм трагичен, че... Okay, I do lie, but not this time. You're there. All good with me. We'll win this thing together. Semper Fi or die. Okay,
Имам три килчета с нея. Introducing your champion. I found only Vendigard's villain. On the jump master, ready up. О, пак ли аз съм джип мастера? Ами, банка. Let's touch down here. I say we land here. Hold on tight. It's time to drop, shock and rock. Много. Те не е ли ма дигнат бе, тапаци? Това ме дигнивам, приятели. Вече тоя мой гип от нашия тапаци. Thank you. Thanks. Good looking out. И ма остави без оръжие, айде че си прост. Round 1. Beginning ring countdown. Help drone if you need it. Няма патрони ли това, бе, да го ръзнеш него. Неговата майка тъпа. Чантичката е. Let's explore this way. Маската дава яко кръв, нямам това нова. Дигам. Никога набра. Дай тема дигнеш, момчета.
Making contact here. Target's right in front of me. Ajde, nastavi u trepa. Tepa istorija. Idu pa baš po cijeka. Dobre. Posmjahte mi se. Ajde, nešto drugo mi kao muči. Tragično. Ще ми е малко на цевче. Господ здраве да ми дава. И то ком дан манауса, да. Манауса. Само да отида да си го прифърва. Че не играем Apex Legends. Endlich fairsurfen mit der Kongstar Fairflat. Wähle dein gewünschtes Datenvolumen und zahle nur, was du verbrauchst. Buche bis zu 10 GB im Monat. Surfst du weniger, zahlst du. Dekuče mi miriš. Miriš me. Осем, да. Две победи ми трябва. Гледам да загреем малко на един дърт матч. Че... Та стрелба и она стрелба нищо общо не е. Она даже е по-реална, ами аз просто съм бот и не му игра и... От това ми идва целият проблем. Let's roll. Ту, че съм в играта. Как то ура! О, сука! Саша ми... Фенки! Сука! Да, сука! Да! Сука, хоть. Сука, давай. Сука, хоть. Кич-кич. Сука. О, сучка. Давай. Да замолчи ты, сучка. Давай, сучка. Сучка! Да, дай мой крыль. Шоу хат! Тихо, сука! Да блин! Сука, блин! Сука, блин! Сука, бля! Иди на! Сука, но сука, и сука. Сучка! I saw you! Гичи, гичи! Shut up! Да! Fuck you! Да, киги. Why? Fuck
kick muscle, why not? Please, please. Why? He make me I upset. Told you, why not? Why you kick me? Yes, why you kick me? You say I'm cheater, I'm not cheater. Don't kick me, please. No, I don't kick you, no. Never, never, you're masochka. You are a cheater, muscle man, you are a cheater. Ay, mirror kill. Muscle man, shut the fuck up and play. Don't no! Cry. Muscle man, don't cry. Next time. Масленок, масленок, мистер масленок play. Oh, nice, nice. Great. Where is muscle man? I will kick him, please. I'm масленок, no масленок, масленок. Know you. Fuck you. No масленок, no you масленок. Trolled me, you trolled muscle me. Muscle man. He's in my team. Сука, shut up. Oh, ты ж пидораста. Сука, сука. You сука. Пидорас. I don't get Wi-Fi. Maslano. Sorry. Shut the fuck up, idiot. Maslano. Sorry, I'm noob. It's my first day of Counter-Strike. Nice. First day of first mutant job. First day of CSGO? Shut the fuck up, please. What? I don't know what you tell, say. I'm bad English, kurva. Sorry, I'm... Ah! Shut the fuck up! No! Не! Нет! Why? Why do you kick me? You talk to me. I don't know what you tell. I don't know what you tell. Shut the fuck up. What? Shut the fuck up, noob piece of shit trash. No. Russia is top. Nice. Mirror hell.
fuck you, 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 fuck you. Shut the fuck up, shut the fuck up, shut the fuck up. Shut the fuck up, fuck you, shut the fuck up. Piece of shit, trash. You shut the fuck up. Shut the fuck up, you fucking piece of shit. No, I'm not. Captain shit, fucking piece of dick. Equal, fuck your mama. Suck my dick, 1v1, come on, 1v1 me. Come on, bitch. Hey, bitch, you put on a knife. Captain shit, come on, 1v1 me. Come on. Captain piece of shit, come on. Fucking piece of shit. Shut the fuck up, shut up, shut up, shut up, shut up. Captain Ring, piece of shit. Suck my dick. Fucking piece of shit. Suck my dick. Shut the fuck up, you fucking piece of shit. Миришишь меня, разобрали, смордишь. Миришишь. Новыми миришишь, чувак. Компетивки. Так. Да. Сипим на корочка. Ба три хита му бия, не умира, разбери това бе. И повредената скапа на една.
Да, бат, пучката смотрим. На Кленс. Аре, мри, че ме мириш и жуя, буклук. Да, той е панец, как... Капа така ми излиза на стрелби винаги, бе. Да, гледай, по-виж. Няма никой. Hello guys. Hello. Hi. Let's go. Take the bomb. Going. One long. City. Come away. Сетя. Посема. О, фак. Сетя. Terrorists win. Nice.
One, check one, check one. Nice. Flashback. Нет, флэш. Go back, блядь. Оу, сира. Шорт! Guys, go B. Orange. Sorry. Tunnel. Oh. Hey! Sorry. Dodge. Terrorists win. Блять, а мапа была там. Left. У тебя же смок есть фиолетовый. Purple. Танул ниже. Sorry, man. Okay, I go come on.
Nobi, Nobi. We will defeat the batteries. Rush Longo. Land a bomb. Lock. Long. Sorry. Let us go. No. Halt. To B. To go B. Go shot. Flashback. Take bomb. Yellow. Short, short. Fuck. Short. Norris, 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 Norris. Okay, okay, okay. Fuck. Guys, please. Shh. Bomb has been defused. Counter terrorists win. Yeah, go B, go B, go B. One B, one B, one mid. Rush B. Window. Window 8 HP, window 8 HP. Tunnel, tunnel. I am planting the bomb. Bomb has been planted. Oh, wait. Going flashback. Doors. Nice try. Bomb has been defused. Counter terrorists win. Blue, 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 blue. No, no, what? No. Ah. Okay. Let's go.
Long. Go short. Ach, Mike, het idee, pa. Ah, wat los. Gof zit op. Mike, ik kan niet slikken te kijken. Kiko. Nice, Eiko. Let's go, let's go! Mid. Mid to be. Nice flash, idiots. Go to B, go to B, go, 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 go. Rush B, блин. Mid, mid. Ah, fuck. Sorry. No problem. My game is very tough. Counter-terrorists win. Give me a orange, please. Huh? They shall regret this thing. Yellow, take. Okay. Oh, sorry. I'm throwing a flashback. Car. Fuck. Nah, the boy. Terrorist bus. I'm throwing smoke. Counter terrorist bus. Goblin, goblin. Nah. Huh? Okay, okay, okay. Nobi, Nobi. Алраф, иди нахуй. Так, ты, ба. Дорно, дорно. Шо, шип, блять, нахуй вам шип. Джи-джи. Косэмма, косэмма. Шифти заебал.
Fuck. Was ist Schott? Mir doch ist. Fast. No rush. CT. Бля. Смотри. А вот. О. Нет, тут деньги есть, просто следующий раунд будет, последний. Левку. Go. Goblin. Doors. Doors. Window. Zemma. Бегай. Все, пизда. Okay guys, he's shut. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. No, the big deal. We shall rule the day. Want to be. I'm throwing smoke. To be on no one mid. Flashback. Yes. Держи. Seriously? Nice. Не пробовал. Ясно, не знам какво правя. Заклевам се. I am very noob.
I go B. Okay, I go B. I know, I'll go mid, I go mid, I go mid. Okay, to, I go one. There be one. Let's go, let's go. Go B, purple. It's B. Сука. Почему никто Б не пошел, блядь? Что за это? А, найс, я не знаю, что Б, би, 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 би. Кам, би! Го, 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 го! Найс. Найс. Okay. Ah, no. Let's see. Ollie. Middle. Ah, mid. Oh, city. Oh, nice. Oh, блять. Nice one. He's a beep. Yeah, зашли на Б? Нет. Tunnel. Power tunnel. Найс, флеш идет. Найс. Ви. It's not B. Stupid. Идиоты, блядь. Oh my.
left, green. Wonk, one. Safe. Purple, give me a push. No, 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 man, It's me. Nice. Не мога намери бомбата. Слаб на бургия. Бръзния курчин. Е, гълба. Гълба. Камбе. Тану. План терорист база. Тану. Reload. Sitter. It's A. No. Bomb has been planted. Fuck. Hey man. Cheesy,
18 за колко? 15 минути 55. Добре. Значи към 15 минути играем някъде. Ти не намери, спираме и по-късно ще играем. Ще имам време за последна компетка и преключваме пък. Съмнявам, евентуално ще стрима. I need help. Hello guys. Hello guys. Та няма да, тази ще е много по-резилна. Тия дето дори не говорят. Господ здраве да ви дава. Здраве се не отърват. Let's have at the meat. Out.
team noob. Fucking piece of shit. Bomb has been planted. Nice jump. Move it, son. Top mid. Balkon. Hello. Oh, Tosa, body is 10 minutes. Let's move out. Smoke. Throwing smoke. Throwing flashbang. Banana, idiots. Bomb has been planted.
от трепките да играят по цял ден. Айде, пукни е тиф. Рефлекс на идиот. Мина за мина. Мина за мина. Галко за теб ти така добре игра. Топ ми карта мен. Бъргай, бъргай. Ада нома, надали. Браво. О,
helicopter. Gost ne mogu im pomogne. Зуесте ми. Какво да игра? Той не, те дори не говорят. Аз такива за мен са излишици в CS. Взел АВП, той не мога да оцели. Аз за това не игра с АВП, приятелят не мога игра. Не мога да оцели, ще уръпляк. Научи едно оръжие и да играй поне него. Аз пардялката си игра добре и си игра често нея, защото си игра добре с пардялка. Научете те едно оръжие поне да го играете, да еба смутаняците му да еба. Ей, виж, мами на бъдете си да еба по плюхто му. Не за пардялка не е. Надали, да очаквам да убия нещо. Най-слабия отбор, който изобщо мога да се в CS. Най-слабия. Излизам си прав, който си искам.
О, филандец ля, къв е бат, пидираското лице, му го ръгнеш, му го не вадиш никога повече. Гей вълшебник, не осъзнал съм гей. Най-големия. Кой го храни? Топ мид. Сейв бомб. И бани клецане. Най-добрият, но не знаеш от мен. От целия отбор. Дроп. Окей, тай. Banana, bo. Fast. Fai, Punisher, cojones. Bomb has been planted. Fast, be idiot. Fast support, tapak. Блю. А, той тръгва и ти тръгни, майка ми да е.
plant the bomb. Bomb banana. So difficult. Hit. Back, go weak. Bono's there. Тебе мършиве късмет да ти е на тъпата игра за клево.
3 at our base, oh my god. Oh my god. Thank you.
No plan. Nah, ya. House. Throwing a decoy. Haha, we'll be back. Smoke. Do you know where is the bomb? Throwing a flashbang!
Каре, смутаняци! Бах ти бавно развиващите малумници, заклявам се. Вие сте бавно развиващи мъртели. Половин час ма стреля не мога. О май год, шоу нуб. Къде е... стрима хора. Може да бълг сняг, но това се прави. Днеска не върва. Каквото така. Евентуално утре ще пусна, тъй като днеска не е сигурно. Чао ви и до скоро.